таблет, боже, олеле, забравих да си поръчам темък. 0, 8, 5, 2, 0, 1. Ало, извинете, ще ми дадете ли един таблет? Улица град Берковица, улица Александровска, блока го забравих. 17. Блок 17, етаж 1 по средата. Колко ще таблетът някъде струва 599 лева. Добре. И моля ви да е по-бързо, защото трябва да се пише по месенджера. Добре. Хайде. Чао. Кажи като мене. Ще е чудо сега кой може? Кой е? Защо си бос? Много топла за това. А таблета? Ето, заповядай. Ще ида да взема парите.